Доста хора, аз съм Краси и днес ще снимаме на един мод с някакви си влакове. Гледах го преди доста време и се стори доста готин и реших да драсна едно видео. И хора, аз нямам никаква представа този мод. Какво е така, рандом се избирам. Ако си има някаква представа какво е това, ми обясни Туюни. Съм доста доволен. И знам, че не съм качвал от 11 трилиона години. Съм сладък. Бачка ми шиф. Баба ти гръцка. И вече съм си с шапчица. Судор. Много. И този път господин мистер Арамба кине фигащи ми не има, той надаскал, аз правя клип само. Защото има обеси, някаква книжка, нали. Добре, много букви, хиляди трилиони букви. Това удобно. Супер. Сега ако ми кажа някакво прави това, съм благодарен. Някакви фенери, паници, пасти. И мода е за едно, ще изчитай, може би ще остава линк отдолу. Айби, плейлиста с музика. Първата книга явно е проданата. Това пукал шайки. Бъркам са. От 1500 години съм играл на 1.6.4. За всичко ми е като в бъдещето. Къде си тъпи криви линии? Къде не използвам нещо? Линии ти за мен, ти къде си ширали? Там по-готини. Обаче чупихме дървото. Що? И каза, че дърво къща се строи. Тъй, че хора, мои да се опитам да направя някаква поредица на някой мод. И ви мали колко едва тече този клип. Сега няма да качам много голями клипове, защото има проблеми глюти тупа. Само 15 минути мога качвам. Кажете ми къде е стъпите линии? Харе. Стъпите криви линии. Линии грозни. Бабе ви чедърска да ми се не. Май. Не знам. Те са тия криви линии. Това купе. И не мога да ставам нищо никъде. Без линии не може да прави нищо. Нали? Те стават. Ай, как спиете? Я, стават. Вътре супер готино. Картите има някаква пекарна марети. И малко ли витира само. Нико. Добием малко линии. И капче електричката. Как се кара това? Бензин. Аж, не. Ара, старт котони. Нещо няма, мой да му трябва бензин. Така, видяхме тази скрема от риса. Добре. Айде ми каже, не. Баба ти гръцка.
Баси електричката. Некой знае как. Аз просто тия да тръгне. Защото аз не знам. Аз... Къде ми дава? С това пас какво го отворих? Ще ми кажа, че той върви на въглища, нали? Баба ти турска! Как се пише Сабакол? Руски. Следващия път да си имам на предвид, ако правя някакъв мод, да съм направя всичко преди. Всичко. Ето. Стартни се, бе. Така, гледам с какво. С ръто се звара. Уля! Ти издава 3 кила шум. Ще палиш ли? Така. Ти ще червено. О, трябва малко по-дълга. Това го бием. Това го бутим. Ще биете ли neki? Това че излите в космоса. И пишете коментарите в които такива работи. Кой кефи. Някакви такива. Да се мъча да правя някакви такива поредици. Тъй че, така се казва, пишете. И до 3 часа с припъквам. Как е червено. Давай, давай, че свърши тук. Давай, бухни. Пича червено. И аз така. Леси. Така. Какво беше това? What the fuck? Краб нещо си ба. What the Jesus? Малко търтолина така. Плънк. Да. И той захрани 5 км линия. Ай си тръгва топ тази вечер. Шканчи, ничин. Здравейте, прекъсвам на телефона. Хало. Кажи. Сега ги нямам. Може би утре най-скоро. Ай. Мато. Така, тук му слагам някакви куци. Спирачките. Стигнах газ. Стигнах 15 година. Парчето ми пречи. Айде, бе. Пущи ми електричката. Пътя крива електричка. Така. Това. Чуй. Рето. Ти на какво си? На бензин. Сега поставя да е на кол. Не на кол. На влако така. Аз нали си електричко? Електричко. Може би сърствам. Време. Аз ли не знам как се пише всичко, дали. Тъй как? Скиднан фон, дет не. Съжалявам, че толкова... Ура! Газ! Арения! На релсата си тракни. Точно така.
мотивче. Една ти две колко. Ай, що в чат. Тръгнахме на господа. За първи път тръгнахме. И... И... Мъчение. Греци, такива пути. Еми... Малко кратичен клип, ама... Чупих чепто. Ако искате тия... Аз просто си дал на юрията. Ако искате още клипове, абонирайте се, споделяйте, пишете коментари, колко щете. Ама внимайте, защото боли достатъчно. И ако искате, мога да пращате IP на сървъри и само да ви кажа, не съм с премиум. Това, че съм с скин, не значи, че съм с премиум. Някой може да са ме виждали, други не. И,